Това е голям. Аз пъти казвам, че може и да вали. Това е извън Мадрид. Трябва на малко крилата. Каза, какво занимаваш тази? Той си ми е любимо на мене, да снимаш така планината, Пирина, Кан, гласуването. Нали си ме казвам това хоби. Чисто хубаво време си, няма сняг, няма това, няма оно. Колесарите? Да, колесарите. Exacto. Opa, може и дъжд да вали нещо. Благодаря, капитан Николов. Само да не пукнеш гумата, да видиш. Да. А той от нас страна ще въртим. Айде, касна. Пляскайте. Ура! Браво! Айде така! Браво на капитан Николов. Да. Ще опишем местниците.
Дай капаците. Ще баракът възподелим. За ваша информация, терминалът, на който сме е 4S. Моля да останете седнали по местата си с закопчани предпазни колани до окончателното спиране на самолета и до изключващите линия сигнал за коланите. Благодаря. За ваша информация, температурата на въздуха тук е 6 градуса по Целзий, а часът е 9:50 минути местно време. Моля ви да проверите дали сте взели целият си багаж или че преразглеждате при спускане на самолета. Екипаж с командирани колани ви благодаря, че избрахте авиокомпания България и Iberia за своето пътуване. Вярваме, че полетът беше приятен за вас и се надявам ви посрещнем отново на борда на нашите самолети. Благодарим, желаем ви приятен ден и довиждане. Обаче казвам много хубаво. Да, много плавно. Сеньори, се acabamos de estar en el aeropuerto Barajas de Madrid. Капитан на Por su коло. información, el terminal en que estamos es 4S. Por favor, permanezca sentados en sus asientos con los cinturones de seguridad abrochados hasta la parada definitiva del avión y hasta que se apaguen las señales de los cinturones. Por su información, son las 10 menos 10 minutos hora local y la temperatura es de 6 grados centígrados. Por favor, asegúrense de coger todo su equipaje de mano y sus pertenencias personales antes de abandonar el avión. La tripulación con capitán Nicolás les agradece haber escogido para su viaje la compañía de Bulgaria y Iberia. Confiamos en que el vuelo ha resultado agradable y esperamos darles de nuevo la bienvenida a bordo de nuestros aviones. Gracias, deseamos que tengan un buen día.